ден! Вие отново сте с видеоканала на Магазин Штурм. Аз съм Мелник. Намираме се на бент река Тунджа. УЗ-3. Днес на вашето внимание искам да ви представя ето тези карго чантички. Тук една чанта с изключително много функции и опции, които вие можете да използвате. Но, както винаги, първо ще започна най-отгоре и ще се движа надолу. Започваме с ремъка. Регулируем с ПВЦ за копчалки. Ремъка е 100% полиестер. ПВЦ за копчалки, амбидекстериални, с двойно заключване, традиционните, които от вас са запознати. Ремъка се прикачва към чантата посредством тик-так копчета и велкро. Сега трак, откачате и сваляте цялата система. Но после ще ви обясня по-подробно. Сега, ремъка, както казахме, ПВЦ за копчалки, 100% полиестер. Минаваме по-надолу към същинската част на раничката. Раничката има общо 4 джоба, 2 странични и 2 предни. Ръкохватката, която има 2 карго ремъка, към които може да прикачате допълнителен инвентар. Откачайки ПВЦ за копчалките, вие се осигурявате достъп до същинската част. Ще започнем с големия карго джоб. Единичен цип, доста дебела и солидна изработка. Дело на Max Fuchs. Слизайки по-надолу, вътре в самия карго джоб откриваме едно доста голямо поделение, което може да съхранявате изключително много инвентар и една малка мрежеста преграда. Надявам се оператора да може да заснеме, която можете да носите и да разграничите документация, портмоне, лични документи и каквото вие сметнете за необходимо. По-нататък стигаме до предната преграда. Пак изключително здрав и дебел цип, доста надежна изработка. Предната преграда се отваря почти на 60 градуса и тук откривате 2 прегради, разшити като органайзер. Задната, ето вижте да добиете представа за големината й. Пак може да сортирате портмонета, лични вещи, нещо с по-такъв малък размер. Пред тях са пришити 2 по-малки органайзер джоба, които също може да поберете всякакъв инвентар с този размер, за да може личните ви вещи да са събрани на едно място и да са винаги под ръка, когато са ви нужни. Това е идеята на тактическото чанте, а не да са като дамска чанта, всичко да е пълен хаос. Минаваме настрани. Преди това, предният джоб има еднолинейна система моле, която може да прикачате на нея, като гледам, единствено карабинери. Не е подходяща за джобове за прикачен инвентар, тъй като пространството, на което може да се качите, е само една линия. Но без проблем може да качите всякакъв друг инвентар, като карабинери, въжета, ключове и така нататък. Минавайки отстрани, стигаме до 2 странични карго джоба, които са доста обширни. Ще ви покажа всеки един индивидуално. Пак отново дебел цип, доста здрав и солиден. Отваряйки джоба няма
пришити посредством органайзери, но вие може да се добавите такива. Джоба е доста дълбок. В него без проблем може да носите пълнители, фенери, люти спрелови и всичко, което вие сметнете, че ще ви бъде удобно там и да ви бъде под ръка. Другия джоб е абсолютно същата история. Имат пришито еднолинейно моле, както отстрани, така и тук, което отново пак ви казах, може да си прикачате карабинери, ключове и всичко, което вие сметнете за удобно. Странично, чанчиката при нея има две отделения, ето тук ще ви демонстрирам, на които може да носите химикал. Ето примерно химикал, седи перфектно. Или някакво малко фенерче, джобно бандитско, поделението са от две страни, което искате да ви е под ръка. Ето примерно аз ви демонстрирам. Закачате ги посредством клипсовете и винаги ви е на една ръка разстояние. Сега, движейки се поред, закачаме карго отделенията и отиваме на задната страна. Сега, мултифункционалността на тази чанчика, както аз казах, се явява в това, че може да носите и като ежедневна чанта, в която да носите вашите принадлежности, които носите всеки ден, като фенери, мултитулове, лично оръжие също бихте могли да напасните вътре. Чанчиката може да се носи и като допълнителен карго джоб на колан или жилетка, както и раница. Посредством тези опръстени, които са нулевите ПВЦ, можете да смените ремъка, ето така. Просто прикачвате ремъка тук. Така. И от обикновено чанте за рамо, тази чанта става много лесно, може да смените позицията на чанта за гръб. Ако искате да носите на по-висока линия, нали, да не ви е на кръста и да ви се пречка, без проблем изкарвате отпред и пак си имате достъп до всичките възможности. Сега, ако нямате намерение да носите като ежедневна чанта, преди всичко дизайна ѝ може да се използва като джоб, допълнителен джоб за инвентар на раница или тактическа жилетка. Първо ще ви покажа възможността за носене на колан. Ето това отделение тук се отлепя посредством велкро, при което можете да носите на кръста си. Нали? Слагате си я на колана отпред, отзад, отстрани, както на вас ви е удобно. Така, другата опция е за система моле. Ето тук откачате тези прикачни ремъци. Това е една доста странна, поне за мен, но иновативна посредством моле с нулеви пръстени, метални, което пак по същия начин няма абсолютно никаква разлика. Пришивате си, нали, приплитате си ремъка, прикачате си го към молето, към раницата, към жилетката и си го носите като карго джоб, в който можете да сложите всякакъв тактически инвентар, било то, ако прикачате на раница, да си носите тоалетни принадлежности, или на жилетка може да носите допълнителни пълнители, фенери, кабели, зарядна, камери, каквото вие сметнете, че бихте успели да пъхнете. Раничката е доста широко приложена, с доста голям обем и възможности, доста удобна. Виждал съм много бушкрафтери да си носят вътре полевата кухня, прикачена отгоре с нож Мораквин, и като цяло чанчката засяга доста голям обсек на ползватели.
Така че е едно доста добро и удобно чанте, което може да ползвате. Било то в ежедневието си, било то когато ходите в гората, на лов, на служба, на работа. Както казах, чанчката се предлага в няколко цветови гами. Това е цвят Olive Green. Тя е доста подходяща така за цивилна среда, както и за гората. Имам я и в Oldland, абсолютно същата, цвят Oldland. Oldland, това е камуфлажа на нашите българските военни, на българската армия. Така че, ако сте един военен и искате някакво малко удобно чанте, с което да ходите на работа, това би било вашия перфектен избор. Предлага се и в цвят Tricolor Desert, което разликата между другите е в полиестера. Тук полиестера е доста по-мек като изработка и съответно не запотява толкова. Е едно перфектно чанте за лятото, както за униформени, така и за цивилни. Единствената разлика, че тук полиестера е по-мек. И вече класическото черно. Това беше от нас. Аз бях Пелник. Вие сте с видеоканала на магазин Штурм. За повече информация, долу посочения линк в описанието. Довиждане и до нови срещи!